този клип снимам с Кокомен, който ще играят истинни предизвикателства. Има 35 абоната. Да. И 108 гледания на клипа с София ден нощ, Боб съжаление. Но сега той предизвиква мен първи и аз избирам предизвикателство. Отиди и кажи на Лазар, че е красива. Снимай на тази клип. На Лазар! Абе, на Лазар! Да отидеш? И да си говориш с дървото и да му кажеш, ти си много красива. Вие ти шута. И сега колко предизвикваме на аз играм. На ония камък, дето имаш един клип, два клипа, прибивал ли си се? Дето имаш един клип, ама тъпо беше клипа. Сам се познава. Аз избирам Кристина. Вярно ли е? Ще те изгоня от тренировка, защото искрено се преднал. Защото се разсмял. Да. Да те призикам. Ама снимай всичките, бе! Абе, снимай всичките, не само тия го. Ти кажи на Даниел, че е прост. Даниеле! Тъпци! Той каза прост, бе. Прости! Абонирай си за мене. Абонирай си за мене. Радио БГ. И както виждате, той изземля някъде. Не се абонирайте за този чекундур, не дейте! Има 22 абоната. А пък аз имам Само 5, моля ви. Поне 10 да станат. Много ви моля. Не слагаш всичко този клип. Няма! Едно предизвикателство искам още. Оф, добре. Дай. Предизвикателство. Дай сега да предизвикам. Дай, отиди и прани на Виктор. Айде. 10 пъти. Айде са тя прани. Чули. Саш. И той го прави. Аз също, мадмазела. Аз също. Радо, него! Него! И това беше от нас. И това! Скоро спрей!